На 2 септември, събота, десетки любители, туристи от Пирдоп, района и страната, се качиха до хижа Паскал, за да се порадват на красивите природни гледки и за да отбележат летния празник на горския дом. Това съобщи и вестник Камбана. Тази година се навършват 90 години от построяването на хижата. По традиция на място бе приготвен вкусен овчи курбан. Отец Антони отслужи света литургия, освети курбана и поръси със светена вода присъстващите за здраве и берекет. Кметът Ангел Геров и Иванка Сараджова, председател на туристическо дружество Паскал, което до година ще отбележи 100 години от своето основаване, пожелаха здраве, успехи и весело настроение на празника. Празникът продължи през целия ден с много музика, на здравици и настроение.